И дойде ред на пълен абсурд с Румен Бахов, 86-годишна шофьорка на такси от град Стралджа. Няма намерение да се отказва. Симпатичната дама върти волана от близо половин век. Голяма част от живота е свързан с киното и обожава да пътува. Румен Бахов разказва. Аз съм Румен Бахов, вие гледате Пълен абсурд и имам удоволствието да кажа здравейте на госпожа Веся Куртева. Госпожо Куртева, искам да хвана такси от Стралджа до София. Да. От колко години сте зад волана? 1967 година съм взела книжка и зад волана съм от 70-та година. Половин век. Нарушения, глоби? Нарушения леки. Моля ви, кажете ни на колко сте години. Годините ми са незавидни. 86 години съм, но всяка година минавам психо, вземам го, можете да проверите и си карам. И ще си карам. Докато дишам, ходя в целия район тук, Сливенски район, Ямболски район, Карнобат, Бургас. Пловдив съм ходила, само София не искам, защото... Сега нали сме тръгнали за София? Да, сега ще отиваме в София. Изобщо не е проста работа. Трябва, като качиш тези хора, ти отговаряш за тях. Да. А от колко години карате такси? Такси карам от демокрацията 27 години и 8. Преди той съм карала през Тодор Живково време, да кажем. Ага, по това постановление, тогава, да. по 35-то постановление съм карала до обяд и след обяд ходя прожектирам подвижно кино. Госпожо Куртева, голяма част от вашия трудов стаж е минал като киномеханик. Да. Обичате ли киното? Киното го обичам и за тези години съм се изчислила горе-долу. 5000 филма съм прожектирала и гледала. Леле, киноман. Това ми кола номер 9. А вие сте абсолютно изрядна, нали? Разбира се. Ой, пътна книжка имате даже. Разбира се. Ето да покажем на камерата пътната книжка на госпожа Куртева и на тази камера. Да. Моля ви, дръжте волана само, аз ще разгледам книжката. Сега тук трябва да се отбием за магистралата. Остават само 295 км до София. Да. Средна скорост 120 км по магистралата, добре ли? Мисля, че е нормално. Нали? Къде са те 140? Къде това? Не, няма 140 е много, да. Едноличен търговец Майами. Майами. Това е най-хубавото място, най-хубавия град на Америка. И защото братовчетка ви живее в Майами? И мислях си какво да се сложа. За име на фирмата ли? Да съм сигурна, че няма някой да повтори. Едноличен търговец Майами 167. А 167 е номера на улицата, на която живее братовчетка ви в Майами. Ама красиво място си е България. Много красива България. Много хубава. Няма да я забравим. Никой да не я забравя. Моя страна, моя България, и те ме връща вечно любовта. Когато съм карала курс, нашия технически така казваш. Ръцете винаги да са на 10 и 10. Ето. Някои карат тъй, други карат така, трети карат не знам. Не, е така, на 10 и 10 трябва да бъдат. Чая на рози? Чая. Имате градина с рози? Имам градинка, много, 5-6 вида рози имам. И имам и кокошки, кокошките ми са носачки хубави. Най-важно, кокошките ми са щастливи кокошки и носят много хубави едри яйца. Госпожо Куртева, извинявайте, ама очилата ви имат ли диоптър? Диоптър ли? Нямам диоптър. Това ми е ген, баща ми. 83 години чете вестник без очила. Какво е какво е това? Така, това е нова телевизия, часът на Милен Цветков,
предаване на Нова телевизия. Здравей, България! Чести почитания и до скоро. Беше ми приятно, пак заповядайте. Благодаря ви. Аз ако имам нужда от такси, вече знам на кого да звънна. И както се казва с госпожа Куртева, съм готов да тръгна и за Майами.